Следващата тема, тя е Лудогорец, защото орлите са под пара в шампионата. Спечелиха 10 последователни двубоя, а ролята за това на Серджио Пат е изключително сериозна, така че включваме нидерландския страж от Благоевград, където орлите в момента са на лагер преди гостуването, което им предстои. Серджио, здравей! На първо място, благодаря ти за това интервю. Как се чувстваш след толкова важни двубои с Левски, след това и победите, които успяхте да постигнете? English? Can you hear the English? Yes, Sergio. Yes, now I hear you. Okay, again. Hello. Hello. Thanks again. I'm going to repeat. Благодаря ти отново. Ще започнем от начало. Страхотна серия от страна на Лудогорец. Какво е чувството в отбора към момента? Чувството е много добро. Всеки е в добро настроение, но най-важното е да запазим това ниво и да успеем да завършим сезона по добър начин и да го покажем и в следващите двубои. Определено да спечелиш толкова много двубои един след друг, знайки нивото в лигата, е трудно, но как успявате да се подготвите по толкова добър начин и как се подготвихте по толкова добър начин за пролетния полусезон през зимата? Не става дума само за подготовката ни през зимната пауза, защото и преди това записахме добра серия. След пристигането на Георги Дерменджев, нещата са различни, независимо от поражението от Славия с 2-3 като домакин. Но до голяма степен работата му е много важна. Ще говорим за Георги Дерменджев още, защото той заслужава това, но преди това. Ако говорим за анализаторите в българския футбол, много голяма част от тях казва, че Лудогорец ще бъде шампион. Как успявате в отбора да се отделите от тези мисли и да останете фокусирани върху битката за титлата? На първо място искам да кажа, че не следя всичко, което се пише по медиите, защото и българският език не ми е толкова силен, но мислим всеки двубой като такъв, който е единствения към момента за нас. Знаем, че с всяка една среща можем да се доближим до титлата. Естествено, това е целта ни, но трябва да се борим за трите точки във всеки един двубой. Естествено, и полуфиналите в турнира за Купата на България са на дневен ред съвсем скоро, но знаеш, че в историята Лудогорец и ти самият си играл под ръководството на много добри треньори. Какво обаче е различното при Георги Дерменджиев? Всеки наставник има свои различни качества. Мисля обаче, че връзката с него и връзката между треньор и клуб, както и с целия щаб, е много важна. Естествено, когато печелим поредни двубой, това помага много. Това помага на отбора да бъде едно цяло. Както казах и преди, ние искаме да продължим с тази серия. Георги Дерменджиев бе в студиото в миналото, за да коментира двубой на Лудогорец, когато не бе част от отбора, но той е един треньор, който може да говори много добре за детайлите, за малките неща в футбола, понякога и за нещата извън футбола. Какви са детайлите, които всъщност той е отличил пред вас? Детайлите, които той знае за българския футбол и които той ви е представил. Че всеки един двубой е съвсем различен, че няма еднакви отбори, че няма еднакво препятствие пред нас. Опитваме се да намерим слабите страни на съперниците и естествено всеки отбор има такива страни. Ние също имаме слаби страни, но работата на треньора е да стигне до тази информация, да намери тази информация и да ни я покаже, представи по най-добрия начин. Още един важен двубой за вас, който идва в утрешния ден. Един отбор, срещу който се изправихте три пъти през сезона. Знаете ли добре състава на ЦСКА 1948? Три пъти? Да, за Суперкупата, за Купата и за първенството. Да, познаваме много добре съперника. Готови сме и просто трябва да го покажем в утрешния ден.
говорейки за турнира за Купата на България, ще ми се да поговоря с теб малко повече за Купата на Нидерландия, защото си успял да печелиш. Би ли ни казал как звучи името на Гронинген на нидерландски, защото в България има спорове? FC Groningen. Okay, I'm not gonna try to repeat it. Добре, няма да се опитвам да го повторя, но можеш ли да ни разкажеш малко повече за купата, която печелиш с отбора? Почти 10 години всъщност изминаха от този момент, но знаем колко големи отбори има в Нидерландия и колко трудно е да печелиш. Това беше страхотно преживяване за мен, защото отборът никога не бе печелил трофей от тази надпревара в историята. Спечелихме полуфинала и 6 седмици по-късно трябваше да играем финал. Но всички в страната, в медиите, не говориха за това, което ни предстои в следващите двубой, а единствено за финала. В града също бе подобно усещането. Всички бяха насочили поглед към този финал. Това бе страхотно усещане не само за мен, но и за всички в отбора. Със сигурност ти си един от най-добрите вратари в България, дори най-добрия. Говорим и за представянето в двубоите в първенство, както и за тези за купата. Какво е съперничеството с Симон Слуга, който също знаем, че разполага с много добри качества? На първо място искам да кажа, че започнах този сезон не на най-доброто си ниво. Имах и физически проблеми. Бе трудно да тренирам и да играя с тях, но... Всеки един двубой знам какво да направя, за да извлека най-доброто от себе си. Погрижих се за проблемите си, за болките в рамото, борих се за мястото си в отбора, получих шанс и мисля, че го сграбчих. Не знам дали си футболист, който обича да поглежда към статистиката, но как се чувстваш след като чуеш, че имаш 73% сухи мрежи в лигата? Да, запознат съм с това, но това не е само единствено моя заслуга, защото имаме и много добри защитници. Започваме обаче да се защитаваме от атакуващите състезатели. Това е нещо, което много често чуваме в футбола. Мисля, че се представяме добре в тази фаза през този сезон, но цялостното представяне и целият успех не е само мой. Още една статистика – 39 сухи мрежи. Понякога, когато играеш за отбор, който доминира срещу съперниците си в двубоите, трябва да си концентрирам през целия двубой, защото имаш една или две ситуации, в които трябва да се намесиш. Как успяваш да запазиш тази концентрация? Да, това е доста добър въпрос. Защото в началото в Лудогорец, когато дойдох от отбора на Гронинген, ситуацията бе различна. Трябва да се адаптираш, защото виждаш, че отбора наистина е доминиращ и по-често е фаворит срещу съперниците си, докато в Нидерландия не бе така. Но трябва да си добре подготвен за това, което те очаква във всеки един двубой. Трябва да се фокусираш от първата минута и да следиш движението на топката във всеки един момент, да говориш с съотборниците си. Говориш за Нидерландия. Сигурен съм, че помниш двубоите с Аякс в началото на сезона с Тимана Лудогорец. На пресконференцията преди двубоя, тогавашният наставник на Аякс бе запитан кой играч от Лудогорец би искал да вземе в Нидерландия. Естествено, ти си бил част от Аякс като млад състезател, но спомена тогава твоето име, така че как се чувстваш от този факт? Той вече си тръгна от отбора, така че може би е малко късно за това. Ако някой друг треньор говори така за мен, особено от тим като Аякс, това е възможно най-добрият комплимент, който мога да получа. Радвам се, но за първи път чувам нещо подобно всъщност, така че благодаря. Доколкото знам, договорът ти с Лудогорец е не до края на това лято, но
до две години, остава две години и половина. Мислиш ли за бъдещето от тази гледна точка? Yeah, but I'm on a good place. My, I have three kids here. They live in Razgrad. Имам три деца. Те живеят в Разград. The oldest two, they speak very good Bulgarian. Говорят много добър български език. Ходят на училище в града, така че се чувствам добре. Щастлив съм. Ако има добра оферта за мен, естествено, че ще се замисля, но знам, че имам договор за още две години и съм много щастлив в отбора. Говорейки за семейството, това естествено е най-важното за теб, за всеки мъж, за всеки футболист, но преди да говорим за това, нека да говорим за името Винченцо, което е част от твоето име. Каква е историята около това? My mother is half Italian. Майка ми е наполовина италианка. I think when I was born, she can decide the name. Че когато съм се родил, тя не е била сигурна дали да запази италианското в мен, за затова той е част от името ми, а Пат идва от баща ми. Говори за трите си деца, трите дъщери, които имаш. A home which is built mostly from women, so do you got enough time to watch football at home? С толкова жени у дома, имаш ли време да гледаш футбол вкъщи? Да, да. The oldest one have the birthday today, so всъщност най-голямата от тях днес има рожден ден, така че трябва да се грижи много за тях, но остава време и за футбол, естествено. Важен ден за теб, поздравления за рождения ден на дъщеря ти, пожелаваме всичко най-хубаво, както и на цялото ти семейство. Как се справяте всички вие с езика, с културата, защото вероятно сте свикнали да живеете тук вече в България? Not too many Bulgarian players, so you the main language what we speak. Ние нямаме чак толкова много български състезатели в отбора и основният език, на който си говорим, е английски, така че. So you learn it faster. But yeah, my kids, what I said before, но както ви казах и по-рано, децата ми говорят много, много добър български език. Дори когато отида в определен момент в магазина, имам нужда от това да кажа нещо на български, то те са там, за да ми помогнат и да ми помогнат за целта. Вероятно ще участваш в следващия двубой, така че ще се нуждаеш от почивка, но един последен въпрос. Какво очакваш от Лудогорец и от останалите отбори в двубоите до края на сезона? Подготвяме се двубой за двубой. Знаем, че сега ни предстои двубой с ЦСКА 1948, така че се подготвяме за този сблъсък, а след това ще бъдем готови за следващите съперници. Но днес се насочваме към това, което ни очаква утре. Благодаря ти за това интервю. Беше удоволствие за нас. Още веднъж честит рожден ден на най-голямата ти дъщеря и бъдете здрави и щастливи. Have a nice evening. Благодаря ви. We see each other. Лека вечер и до скоро.